ако загина на война, жал никого не ще попари. Изгубих майка, а жена не найдох. Нямам и другари. Ще си отида от света, тъй както съм дошъл. Бездомен. Спокоен, като песента, навяваща ненужен спомен. Нотата настъпи под силен артилерийски огън. Стигна окопите, взе ги и към 10:30 преди пладне, като настъпахме за заемане на по-преден окоп, командирът на ротата, запасният подпоручик Девелянов. Що стана? Ротния убиха! Ротния! Вода! Вода! Дали няма да умра? Не бойте се, господин подпоручик. Леко е. И тялото му лежало там до вечерта, на бойното поле, на левия бряг на Струма, край село Горно Караджово. Като затихнал боят, го натоварили на една каруца и го откарали до Демирхисар. И там, в двора на българската църква Света Богородица, го погребали на следващия ден, 3 октомври 1916. Ей, той е гроб. С черния кръст. Виждате ли го? С белите букви. Ей, той е неговият. На Димчо. Не успял да навърши 30. Разправил пред бойните си другари така. Като се върна, рекал, от фронта, ще си намеря една уютна стая в Княжево или някое друго село. Ще си накупя любимите си автори и ще се изолирам от целия свят. Ще работя, рекал. Това ще бъде смисълът на живота ми. Като се върна... И се върна. Ама 15 години по-късно. В един съндък. Много бедни години бях. Много. Мизерия. София едва беше почнала да прилича на град. Живеехме в най-сиромашкия квартал, Ючбунар. Там наемите бяха най-ниски. Толкова можехме да си позволим. Квартирите ни се състояха обикновено от 2 стаи. Хазаите като видяха колко души сме и вдигаха наема. Ама и ние не бяхме малко. Ние децата, мама и татко, плюс братята и сестрите на мама и татко. И все се местехме. Татко намираше нова квартира с няколко лева по-евтина. И мама започваше пак да събира багажа, да го едисва, да чисти, да подрежда новото място. Тежко беше това детство. Нямам хубави спомени. Нито радост, ни веселие, ни безгрижни игри. Все някаква мъка седеше в мене. Все някаква тежест. Никога не облякох нова рокличка. Доизносвах роклите на сестра ми, която пък доизносваше от лелите. Носех и нейните обувки, макар че ми бяха големи. Мама ги натъпкваше с картончета от изхвърлените кутии от бомбони. И така. Сестра ми ме водеше на черква, когато имаше сватба, та да опитаме да ловим някое бомбонче от тия, дето ги хвърляха на излизане. Като попораснах вече в прогимназията, от училище ни заведоха на театър. Няма да го забравя. Иванко, убиецът на Асения. Колко време след това разказвах вкъщи на мама цялата история. Опитвах се да й изиграя ролята на Мария, особено сцената с лудостта. Учих стихотворения и ги рецитирах от дома. Мама все ме караше да й чета на глас. Хайде, нени, хайде, майка, почети ни малко. И на татко четях вестника след вечеря. После и книги започнах да му чета, когато се разболя. И така. Нени всеки ден четеше на глас. У дома така ми викаха. Нени. Инак се казвам Невена. Невена Боюклиева.
Словата му изглеждаха такива, че сякаш яростта му бе правдива. Като че ли си вярваш? О, Боже. Не, не вярвам. Ах, да ще да може наистина този добър... Това е много по-късно. От 12-та нощ. Играех едновременно виола и Себастиян. Тогава вече бях артистка в Народния театър. Ама докато се стигне до там, през какви мъки се мина, през колко труд, Боже мой. И все сама. Сама. Без връзки, без протекции. Сама. Сама. Но още преди 12-та нощ, когато бях съвсем млада артистка, в театъра избухна пожар. По време на представление. Бяха закачили на стената на декора едно газениче, като знак за времето от преди електрическия ток. Хубаво, ама това газениче подпали декора. Огънът избухна, обхвана целият театър и той изгоря. Гледах огъня и ми се струваше, че в него изгаря и цялата ми мечта да играя на сцена. Само след седмица щеше да бъде премиерата на Вампир, а там аз трябваше да играя Вела. Денят беше 10 февруари 1923. Бях само на 27. По това време във вестниците излезе едно съобщение, че се отварят 3-месечни курсове по художествено четене с преподавателка Вера Пушкарьова. До преди 3 години Вера Василиевна била актриса в Петербургския Александрийски театър, но успяла да емигрира от Съветска Русия заедно с мъжа си, българин, и сега живееше в София. Аз започнах тия курсове, ама по едно време спрях да ходя. Бедност. Много исках да продължа, ама нямахме пари. Вера Василиевна се поинтересувала, разбрала каква е причината. Повика ме и ми предложи да продължа безплатно. Срам ме беше, ама пусти ме рак. Много исках да се занимавам с театър. Та продължих. По това време ни изхвърлиха от една квартира. Заедно с багаж, на улицата. Имаше жилищна криза и някой се беше уредил на наше място. Та за Вера Пушкарьова да ви разкажа. Тя предложи да основем един рецитаторски кръжец, който нарекохме «Живо слово». В този кръжец приготвяхме вечери, посветени на отделни автори или отделни теми. Първите ни четения и изпълнения бяха пред наши роднини и близки, де. Та така, през 1924 година поставихме началото на този кръжец. 2 години по-късно, на 2 октомври 1926, се навършваха 10 години от смъртта на Димчо Дебелянов. И ние решихме да почетем паметта му, като изнесем една вечер, посветена на неговата поезия. Стиховете му бяха издадени преди 5-6 години от Лилиев и Подвързачов. Посмъртно. Това щеше да бъде първото излизане на живо слово пред публика. И така, започнахме да се събираме, да репетираме, да работим по текстовете. И най-накрая, подготвени, дадохме нашата вечер на 11 ноември 1926 година в салона на доктор Лонг на улица Раковски, срещу операта. Салонът беше претъпкан. Направо беше малък да побере всички, които искаха да чуят стихотворенията на Димчо Дебелянов. Сега, защо ви разказвам всичко това? Не много след нашата Димчова вечер във вестниците се появи едно съобщение, че гробът на Димчо Дебелянов в Демирхисар, това вече беше в Гърция, бил заличен. Простият дървен кръст с името на поета го нямало. Махнат. И изхвърлен. Писателят Димитър Шишманов беше написал една много хубава бележка във вестник Слово. Ето, още го пазя този вестник. Не бива да се забравя де почива завинаги оня, който и днес буди вяра в нашето племе. Най-главно в неговата способност сред най-тежки страдания и при невъзможни условия да твори културни ценности. Та от него, от Димитър Шишманов, тръгна идеята да се издири гробът, докато още има хора, които помнят мястото, и да се принесат костите на поета в България. И на едно наше събиране литераторката Тодора Арабаджиева, член на живо слово, предложи нашият кръжец да открие гроба,
да пренесе костите му в България и да го погребе в родното му място, Копривщица. И ние всички много харесахме тая идея. На 6 юни следващата година, 1927, ние уредихме второ четене на Димчови стихотворения, изчистия доход, основахме фонд за пренасене костите на поета в България. Писателят Константин Константинов държа две сказки и приходът от тях, 1705 лева, се прибави към нашите първи 1000 лева. От всяко наше четене отделяхме приходи, които прибавяхме към вече събраното. Когато събрахме към 7000 лева, се заехме да проучим къде точно се намира гробът и кои лица знаят мястото му. Взехме съгласието на близките на Димчо Дебелянов да действаме за пренасене на останките му и направихме нашите постъпки пред гръцкото правителство чрез нашето външно министерство. Нищо. Гърците ни отрязаха. По-късно по едно време настъпи подобрение в отношенията между Гърция и България и ние подновихме постъпките си. Застъпи се и нашето външно министерство и особено легацията в Атина. И този път дойде благоприятен отговор. Разрешава се на домашните, на запасния подпоручик Димчо Дебелянов да изкопаят костите му и да ги пренесат в България, ако има лице, което да посочи точно мястото на гроба. Желателно е да не се отслужва панихида или да се прави тържество. Това гласеше разрешението от Гърция. Мястото на гроба знаеха братът на Димчо Илия Дебелянов и неговият приятел, писателят Георги Райчев. Готовността, с която Министерството на външните работи ни оказа съдействие, ни даде смелост да поискаме съдействие и от други места. Парите, които бяхме събрали, нямаше да стигнат за пренасенето. Отидохме при министъра на войната, генерал Кисьов, и го помолихме да нареди да ни се отпусне един автомобил, с който да донесем костите на поета Димчо Дебелянов, сложил живота си пред олтара на родината. Господин министърът беше много зарадван, че младото поколение тачи паметта на българските герои и нареди веднага да ни се даде автомобил, окуражи ни и ни пожела успех. Ние бяхме като крилати. Такъв прием и такова насърчение не бяхме очаквали. Така разбрахме, че за пренасенето на костите няма да похарчим нищо и че парите, които имаме, ще останат. Тогава решихме с тях да направим паметник на поета. Знаехме, че няма да ни стигнат, но мислихме да съберем още, па и нямаше да правим някой голям паметник, та да ни струва толкова скъпо. Някой спомена името на скулптура професор Иван Лазаров. Отидохме при него и му разказахме, ей така, просто и откровенно, което ни беше на сърцето. И дали нашето горещо желание да направим паметник, дали наивността ни, че с малката сума, която имаме, можем да го построим, или нашата любов към поета, не знам. Нещо го трогна и той много бързо беше спечелен за делото. И аз, казва той, отдавна мисля да направя нещо за Димчо, ама досега нямах възможност. Сега ще го направим заедно. От мене нека да бъде художествената работа, а пък вие съберете средствата за изграждането. От него разбрахме, че приличен паметник струва около 70 000 лева. Оставихме му пълна свобода при изработването на проекта, разделихме се и всеки започна своята работа. Ние се снабдихме с два важни документа – точна скица на гробовете в двора на църквата Света Богородица в град Демирхисар и с групов паспорт, в който освен братът на Димчо Илия Дебелянов, като близки и роднини на покойния поет, бяха вписани писателите Димитър Подвързачов и Георги Райчев, а така също и моя милост, председателката на кръжеца Живо Слово, Невена Боюклиева, артистка от Народния театър. На 19 август 1931 година всички формалности бяха уредени и шестима души се качихме на една бързолетна машина, която ни понесе на юг. Нощта ни свари в Дупница. Там преспахме. На другия ден пътувахме без прекъсване и след обед минахме моста върху граничната рекичка при Кулата. Оставихме нашата кола да ни чака на границата, защото с нея не можехме да минем в Гръцко, а по телефона повикахме от Демирхисар гръцки автомобил и с него продължихме пътя.
и като се почна една одисея в Демирхисар. Сякаш не бяхме отишли за костите на наш офицер, ами за гръцкото национално богатство. Властите ни заявиха, че не са получавали никакво нареждане да позволят изкопаването. Айде наново, запитвания и справки в Серес, в Солун, та даже и в Атина. Ние им показваме документите, които имахме от нашето външно министерство и от гръцка делегация в София, те не та не. Ударихме го на молби и настоявания пред управителя на областта, пред префекта на полицията, пред коменданта на тамошния гарнизон, пред тамошния владика. Никакъв резултат. Казаха да чакаме разрешение от Атина. Той ден пропадна без да свършим никаква работа. На заранта ни повикаха при префекта на полицията да ни кажат, че вече можем да копаем. И след малко бяхме в църковния двор. Малка, стара църква, сред широк, почти запустял двор. Само няколко големи чинара хвърляха тежка сянка по изсъхналата, напукана земя. От гробове няма и помен. А в този двор трябваше да има поне 24 гроба, в които почиват останките на българските герои, загинали във войната. Размерихме мястото и работникът започна да копае. Мък. Мълчим и гледаме рохкавата песъчлива пръст и дупката, която става все по-дълбока. По едно време, хоп, лопатата пропадна на кухо. Работникът откри внимателно дървения капак. Дъските му бяха станали меки и трошливи. Извади прогнила дрипа плат, череп, кости и два войнишки бутуша, почти съвсем запазени. Братът на Димчо, Илия, се наведе, посегна към черепа, разгледа го дълго и рече: неговият е. Димчо имал на горната челюст два зъба, застъпени един върху друг. Челюстите бяха запазени непокътнати. И за да се увери съвсем, прегледа потъмнялата тазова кост. На лявата страна личеше дупка, оставена от смъртоносния куршум. Остави костите. Изправи се и заплака. Измихме останките с вино, както е обичаят. А старият свещеник зачете на гръцки за упокойни молитви. Но той всъщност си беше тамошен българин, та не удържа. Последните молитви прочете на български. Каза накрая: Бог да го прости и ни остави. Прибрахме скъпоценния товар и тръгнахме назад. На граничния пост при кулата пристигнахме капнали от умора и глад. Войниците и чиновниците от граничния пункт и останалите двама от нашата група ни очакваха. Взводът отдаде първите военни почести на поета Войн. После нашата бързолетна машина ни понесе по обратния път. Като стигнахме Дупница, спряхме, за да се обадим в София, че пристигаме с голямо закъснение, та уреденото за следващия ден посрещане на Димчовите останки се отложи. Каква беше нашата изненада, когато, връщайки се при колата, за да тръгнем на път, намерихме я обкръжена от група ученици, които държаха свежи цветя. Научили, че в нашия малък дървен ковчег са останките на Димчо Дебелянов, и дошли да се поклонят. Свенливо пристъпя едно от тях и подава цветята. Момичето беше толкова развълнувано, че не можеше да говори. После поехме отново пътя през нощта. На следващия ден стана посрещането на останките на поета в София, а на 23 август 1931 година си го посрещна и Коприщица.
да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни, кът бреме хвърлил черната умора, що безутешни дни ти завещаха. Ти с плахи стъпки да събудиш в двора, пред гостенин очакван, радост плаха. Да те присрещне старата на прага и сложил чело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Смирено влязъл в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шъпнеш тихи думи в тишината, впил морен поглед в старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен заник, че моето слънце своя път измина. О, скрити вопли на печален странник, напразно спомнил майка и родина. Положихме го в новия гроб, изкопан под един люляк в двора на черквата Света Богородица в Коприщица. И тъй, Димчо беше пак приютен от Божията майка, но този път на родна земя. И паметникът стана по-сетне и беше много хубав. Иван Лазаров беше изчел наново всичко писано от Димчо, после ходил до Коприщица да разгледа мястото, да почувства пак въздуха на тоя град. И както се разхождал из кълдърамените улички, изведнъж, насреща му, на прага на една стара порта, видял приседнала баба Лила Паралеева. Ние отсядахме у нея, когато сме ходили в Коприщица. И като я видял, застинал. Край. Това бил неговият паметник. Това и нищо друго. И той така започна работа. Първо му позираше баба Лила, ама нея междувременно си я прибра Господ, та след нея застана друга коприщенка, баба Лала Душкова. И така. За откриването се събра сума ти народ. Беше на 19 август 1934 година. Бяха Георги Райчев, Ангел Каралийчев, Николай Масалитинов, Дора Габе, Константин Щъркилов, пълномощният ни министър в Париж, Петко Стайнов. И я има и мене тук. Рецитирам нещо. Ама то тогава киното беше безгласно, да се не чува какво. И си мисля сега... Боже мой, от друга държава ходихме да си го приберем, Димчо. От друга държава. През толкова трудности минахме, да си го върнем... А като гледам на какъв хал са гробовете на тия, дето са си умрели тук в България. И си викам, сигурно тия поети вече не ви интересуват. Те отдавна са си отишли, вие си имате други грижи. Няма нищо. За умрелите Господ се грижи. И книгите той им чете. И трева той съди на гробовете им. Нищо. Гледайте вие да сте здрави. Аз само исках да ви разправя тая история, че като гледам сега как ги махате от учебниците един по един и все си викам, дали не сте махнали и Димчо? Не сте. Али? Али?